И здравейте, хора! Както вероятно вече знаете, Хелоуин наближава с доста голяма скорост. Както и наближава срокът, в който аз трябва да кача това видео. Така че да се надяваме, че ще успея да го изпълня. Да се надяваме. Сега, в днешната страховита, но и интересна класация ще ви представя топ 5 уникални, интересни и лесни за направа костюми, с които да се облечете на Хелоуин, и мога да ви уверя, че абсолютно никой друг, освен вас, няма да бъде облечен по този начин. Всъщност никой друг, освен вас, абонатите на AlexVox Viral. Така че, ако искате още подобни готини видеа, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, да ударите по някой лайк, напишете коментар и да споделите видеото с някой приятел, защото това наистина много ми помага. А сега, нека да продължаваме към номер 5. Сега, за номер 5 искам да уточня, че това не искам да е обидно за абсолютно никой. Тоест, номер 5 е блондинка. И това е разбиране, което се е приело от хората, че русите жени са с малко по-различен фактор на интелигентност, но това не е вярно. Цветът на косата естествено няма как да определя интелекта на някой. Но може да се използва това за добра идея за костюм. Обаче, това взема по-последна позиция поради две ключови причини. Номер едно, че малко хора ще разберат костюма, някои от тях може да му се радват, че е креативен, но други няма да го разберат, може и да се обидят, така че хубаво е да внимавате какво правите. Втората причина е, че ви трябва руса перука. Така, сега, това е едно от нещата, които се намират малко по-трудно. Аз лично тази тук я взех от Jumbo и ако искате да се обличате по този начин, между другото влиза ми много в очите, трябва да побързате, защото сега именно по Хелоуин в Jumbo има подобни костюми. Това се води карнавален костюм, така че само тогава има такива неща, защото специално съм ходил да търся каквато и да е перука в Jumbo по друго време на годината и тогава имаше само една, която не ми вършеше работа и беше много скъпа. Така че тази е за около 10 лева. Ако искате да се възползвате, сега е момента или чак до година. За номер 5 ще ви бъде доста полезно, ако си намерите някоя рокля, защото ще добавя към външния вид. Обаче и да нямате рокля, пак върши работа. Обаче, ако сред гледащите има някоя руса дама, в такъв случай честито, имате си естествен костюм. Да. Нека да продължаваме направо с номер 4. А това е немският турист. Класика в жанра. За него ще ви трябва една бяла риза, под която по възможност да носите потник, черен панталон, препоръчително. Също така върху ризата може да сложите елече за повече детайл. Също няма да е лошо, ако носите шапка. Също не забравяйте класическия детайл, а именно сандалите с чорапи. И тук вече започва да става малко сложно. Ще е хубаво, ако от някъде намерите тиранти, които, между другото, за първи път в живота си разбирам, че имам. Гледайте, може да се загащите, може и да се разгащите, зависи как ви харесва на вас. Аз нямах време да се преобличам, така че ще стоя така. Сега, проблемчето е, че тези неща трябва да влязат в панталона и ще е трудно да се загащите, но може и да измислите нещо. Сега, тук идва най-трудната част. Ще ви трябва камера. Обаче не става с телефон. Не говоря за това. Той няма да ви свърши работа. Трябва ви от старите камери. Дето са с лента, имат отварянка и гледате и така. Сега, аз просто
по случайност имам такава от много време. Обаче, ако вие нямате, ще трябва да помислите за алтернатива или просто да сте без. Обаче, това е най-добрата добавка. Също внимавайте, защото става доста топличко в тази маскировка. И аз нямам търпение да я свалям за следващия номер 3 е Мин. За който ще ви трябва малко бял грим, барета, която е по-специфична шапка, ето такава, която е малко вероятно да имате. Така че измислете за някакъв заместител и рига на буза. И другото ви е малко актьорски умения. Сега, това е което успях да намеря. Забравих да спомена, че е хубаво, ако намерите бели ръкавици от плат, но ако нямате от плат, може да поработят тези латексовите ръкавици. Същите, които използвах в ето това видео, беше хубаво. Изгледайте го. Сега, баретата е хубаво да е бял, да е черна, защото такива носят мимовете по принцип, но може да се направи изключение. И тъй като нямам грим, използвах бял крем, с който да покрия лицето си. Не съм го покрила много старателно, защото нямах времето, но вие естествено можете да отделите повече време в случая. И самият персонаж не се играе твърде трудно, трябват ви само малко актьорски умения. Насладете се. Така. И също ви трябва смелостта да направите това, което аз току-що направих. И да не започвате да се смеете, когато хората ви се смеят. Също не забравяйте, че не бива да говорите. И да, като цяло, нека да продължаваме. Сега, продължаваме нататък с номер 2. И това е ютубър, което е, може би, най-лесното нещо. Аз си го имам вградено. Всичко, което трябва да правите, е ето това. И хора, не забравяйте да се абонирате за канала и да размажете лайка. Между другото, точно това е препоръчително да направите. Но също така е хубаво, ако си облечете нещо, което да наподобява мърч на някакъв канал. И между другото, какво мислите за този дизайн? Може да си направим нещо такова ние. В бъдеще? И сега, хора, идва време за почетният номер 1. А именно контрольор. Най-големият страх на хората, които използват градски транспорт, или поне тези, които им се свиди за 2 лева за билет. Така че, за да се направите на тази доста стрескаща личност, ви трябват само синьо яке, чантичка, бадж и някакво устройство, с което да чекирате билети. Сега, нещото, с което да чекирате билетите, не е задължително, но добавя бонус и е готино. Така че, аз по някаква случайност, явно имам доста стари неща, имам едно старо walkie-talkie, или там радиостанция, която по някаква случайност може да предава на морзовата азбука. Тоест, на по-прост език. Когато цъкна това копче, издава този звук. И мога да се представям, че взимам билетите на хората и правя ето така. И хора, благодаря ви много, че изгледахте това видео. И както винаги, ако то ви е харесало, можете да се абонирате за канала Скамбанка, да ударите по някой лайк, да пишете коментар и да споделете видеото с приятели. А сега нашия приятел контрольора има ли да каже нещо? Карти и билети за проверка, моля. Чакай. Не сме се разбирали, аз нямам.
Не, няма такива изключения. Давай картите и билетите за проверка. Добре, ама не може ли да измислиме нещо? Все пак аз съм ютубър. При мен не минава. чакай. Не. Последни думи. Мислех, че глобата е само 40 лева. Вярно сега е Хелоуин, така че това не въжи.